Скивайте, какво става? Само за няма и 10 минути земята побеля. И вали като за световно. Я да пълваме нещо. Сега то се е същото. Я да пълваме да изчистим. Самата пластмаса, дето покрива камерата, нещо изле. Но пак се вижда, да? Е, скивайте какво става. Направо снежен апокалипсис, всичко побеля.